текове по програма Erasmus Plus е един инициативен проект в областта на професионалното образование и обучение, който цели да създаде подходи, методи, нови методи за професионално образование и обучение в сферата на микроелектрониката, както и да насърчи развитието на политиките в тази област. ЕКОВЕН всъщност е една инициатива, от която партньори са редица водещи институции, организации с различен профил, компании, образователни институции, не стопански организации, браншови организации, които обединяват усилия с цел развитието на образованието и обучението в сферата на микроелектрониката. Заедно с подходите и насърчаването на политиките, проектът създава съвсем конкретни примери и инструменти за обучение на различни, за различни нива и различни целеви групи. Като се започне от ученици и се стигне, мине се през различни форми на след училищна квалификация и се стигне до висшето образование. Като резултат от проекта ще бъдат разработени единица примери за иновативно обучение с използване на микрокредити, с използване на европейската система за оценяване ECVET или ECVET, т.е. кредитната система и подхода, която тя дава за структуриране на единиците на съдържанието като единици резултати от ученето и съответно тези единици резултати от ученето от своя страна дават възможност за много флексибилно обучение, съпоставимост на получените резултати, пренасене на получените резултати, което позволява пък и насърчаването на мобилността, т.е. едни знания и умения да се получат на едно място, а други знания и умения да се получат на друго място.